Знаете ли, че по време на коледните пости риба се яде само 2 пъти? И причината е много по-дълбока от позволено е или не е. Първият ден е 21 ноември, въведение Богородично. Това е денят, в който малката Мария е въведена в храма. Ден на чистота и ново начало. За това се разрешава риба, храна, свързана с вода, символ на нов живот, на надежда и Божия благодат. Рибата не е просто разрешена, тя е знак за светлина. Вторият ден е 6 декември, Никулден. Това е празникът на Свети Николай, пазителят на моряците, рибарите и всички, които минават през бури. На този ден рибата е благодарност. Оцеляли сме, пази ни. Тя е символ на закрила, мир и Божия помощ. Защо точно тези 2 дни? Защото това са празници от по-висока духовна категория. Дни, които носят радост, а не само въздържание. Църквата разрешава риба само когато денят е толкова светъл, че дори постът отстъпва крачка, за да има празник. Рибата е древен символ на живот, на чистота и на Божията закрила. И точно за това се появява само 2 пъти, като малка глътка светлина между строгите дни. Не за да се заситим, а за да си спомним. Постът е тишина, а рибата в тези 2 дни е радост, празник, светлина в края на пътя. А ти, какво искаш да научиш за себе си в тези 40 дни?